Здравейте хора, аз съм BotBG и днеска играем Minecraft и днеска снимам също и с Facecam. Първият ми епизод с Facecam. Да, той е много грозен, да знаете от моите клипове. Айде бе, задник мърсен. Да, и аз съм Frostbite. Аз влязах в играта. И хубавото е, че аз бях, ако иначе той нямаше... Пак съм розово, защо винаги съм розов? Както и там аз с тези шейдър модове. Аз съм с Rain Minimap. Не ми са такова с шейдър мод, защото бъгва. Но днес ще играем Агарио. Аз ще те спектейтвам. Аз съм вече вътре. Просто пък ти бягаш. А? Бягаш. Чакай, стой на едно място е. Да те натисна да мога да те гледам. От твоя гледна точка. Давай. Човек, аз не виждам как от твоя гледна точка. О май гад! Сега гледам другия, който... Тук съм. Азо! Не! Бай, Чек, пак съм розово! Чек, Ти си винаги съм розово! Аз не съм някаква жена, добре, разбирам само на жена. Аз те спектейтвам буквално. Аз съм... Нали ти показах онце номер с Ендер... Нали ти показах онце номер с Ендерменте? Да. И сега и аз така те правя. Те сега ако умреш, може да ме гледаш. Скажи. Да, ти си е умряла, напиши това и влезе. Ама ти вътре ли си? Аз съм те просто те спектейтвам, току-що Не, бях ти, в кой си твоето влязал? тяло. Да, ти си е умряла, напиши това и си влезе. влязал. Аде. Я те видях. И почваме! Да. Не, че, кой ще си влязал? Ще си влязал. Да, ама аз съм влязъл, просто съм. Я те видях. Лапнах някой стана по-голям. What Той е. Как ми мина? Изядох тебе обаче, че ме изядоха. Чакай да принесе. Не, аз вземах някакъв си играя, но гледам камерата, местия си. Човек ще ме убият, май. Нали, местия камерата, само че да ти играя така. Не кома пиче. Чек си играе, някой минут ще да ме изде. Местия си. Как му убиват? Чик ме спалва върху един човек с върху една... Някой миньон, че ще да ме изде. Някой миньонче. Бат миньон. Знаеш, че тук може да се целите да се чупите блоковете. Чик, но няколко човека. Не знаеш ли? То принцип така е в оригиналната Агарио. Да, хората, знаете, той не знае какво е Агарио, той не е играл играта онлайн. Значи, за малко да ме хванат човек, за малко. Опитите ми се. Аз сега ще хвана някой. Аз сега хванах някой. Колко ти е рекордата? Не, 600 Аз съм там на 200. Май ми е 1000. Не, 50 няколко. Аз съм 500. Значи аз си го мина отдавна. Не, 600 нещо. 600 нещо. Доста края. Аз съм 517. Още малко съм 700. И сега станах 200. 1020. 270. Съм 486. Аз пак съм 600. Още малко съм 700. 1020. 270. Не така съм, моят код е 5000 няколко. Не, Кико, ще да ме изседеш. Точно това искам. Не, че кай отделно. Моля те. Тъпана. Ма изяждаш. За това сори. Се оплаквай. Оплаквам се. Вчера ти през 5 секунди. Бързо, ди коне. Да, тогава не снимахме, а пък сега снимаме. Ама кога снимаш, трябва да сме тим. Чик, някак ти ма пани. Бързо, ди коне. Ме хванаха, човек, не знаеш какво приятелскам във ъглите. Само да се пипна. Спирам топките и някакъв пипа и ме затиска във ъгъл. Чик, на куда ма фанат. Мартас! Аз съм черно от тея. Ще идат канибалите тук. Само да те пипна. На The Forest. Марта си. Марта!
сега снимам с телефона Sony Xperia. идат канибалите Това е тук. моя телефона на Искам да те изядат. За запоре. Ти сам си мина! Сега снимам с... Ами не, трекни си. Ти сам си мина покрай мен и ти сам са така. Абе не! Ти сам си мина. Аз съм 1000 Чакай, че- Край мен и Ама ти беше колкото мен, бе, аз бях повече от теб. преди малко. Аз бях много. Да те Ама фана не, ли сега? топката ти изглежда така, аз не гледам тия. Аз съм 1000... Ето така 1000... Ей, на мен не ми изписва хората. Канибали! Не изписва. Да запана ли тя? Не. Канибалите! Ето ме някакъв дядо. Беше ме издат. Да, знам. Канибали! Има канибали! Има канибали! Ето тук има някакъв и напъдам да го изям. Човек, нацени спейс, воиш така става. Изядох един! Да боеш съм по-бързо. Умрях. Направя. Ето тук има някакъв и накъдам да го изям. Чакай. Там Ти си това убие. малкия. Ма убиеш, ама май газът ще убие. Изядох един. Умрях. Аз мога... Не, ламка да убия заед, да ти го върна. Ти убие. Ма убиеш, ама май газът ще убие. Аз съм лила. Аз съм бял тая. Аз мога... Айде, човек, ме ма затиснаха два големи. Аха. Аз те виждам. Ти си Ма не са бял и кафяво ме Аз че затиснаха. като не Он те за виждам, дете. който става. Аз че като не те виждам, просто гледам Пускано как умрях, не знам, аз лично умрях. Човек ти, те няма, нали? Човек, аз умирам и така без Аз че нищо. като не те виждам, пак вече умрях. аз че като не те виждам, просто гледам. Ой, Ай, човек, Марима! Човек ти, теб Не няма. да фана ли сега? Ма не, аз... Аз съм теб. Опа! Вече, доста си приятел. Бе да искам нещо. И аз съм Марима. Изведнъж ми бъгна си. Не, да фана ли тя? Наистина беше преди. По-голям съм от теб. Е така си хубава, само и Ае! Бе да искам нещо. исках да бия. Исках да бия и... Сега... Не, не, там Ти това сам вече си не мина. беше преди. Е така си хубава, само и... Бе, да искам. Сам си мина до мен. Исках Да, да не, забия. аз Исках да зигзаг. забия. Аз сега съм сиво май. Уено! Аз съм на едно блок. Ти сам си мина. Е, вярно, аз бягам от теб и ти завираш към мен. Ти сам си мина до мен. Чакай, че ме убият мен. Аз сега съм сиво май. Ай, аз съм на едно блокче, Айде. ай, уби има. Не, чакай се остави сега. Да марат. Чакай, че ме О, убият. черно съм, обичам този цвят. Ай, давай. Арма! Арма! Не, че аз се оставих сега. Наред. О, черно съм, обичам този цвят. Купитваш, ела, тук това. Арма! Арма! Знаеш, още има няколко Покрай пъти тебе или тя да покрай убия. Кое аз съм баба тук ми? Или проблем? покрай О, задника ми? изядох и Че ти. не Не съм. разбрах. Прекалено съм Той умрял. мина покрай мен, човек. Покрай Стана тебе или по-голям от покрай някакъв сега баба ми? го гоня. Покрай Бъчи, задника. някак сме еднакви. Ти не Но разбрах. тамъкът бях на 5 Прекалено мм съм от него и станах Аз по-голям стана от голям. него и Стана голям. изядох. Станах Бъчи, по-голям тук е някаква бяла магония. Бъчик, с някакъв Някаква сме мафани. еднакви, но тамъкът бях Ема. на 5 мм от него Бай-бай. и станах по-голям от него и го изядох. Бъчик, тук е някаква Ти дай да ме газет и ще ти дам. Някаква съм мафани. О, някак си Ема. взем. Бай, дай си я. Бъчи! Ела ми! Ти дай да ме газет Да. и ти дам. Това го изядох. О, някакъв ще изям. Бъй, дай си я фри, мама. О, пак топка бе. Да! Това го изядох. Не, затиснаха, ма. Пак е, че. Пак застанах на 500. Мен ма затиснаха и ми взеха едната топка. О, бати Аз топка почти е. така някаква. Гледайте, бахти, колко е. Бати топка е, човек. Ланчок. Това топка. Абе, ти не знаеш, я Гари, от това по принцип Опа. трябва да са топки. Така много. Той не знае нищо за Гари. Бой, човек някакъв е събрал 10 000. Някакъв беше събрал преди малко 10 000. Вичик един стои най-големият човек О, в мапа. еламе. Големият човек в мапа. Бой, човек, О, някакъв е събрал. Стоях си като иде към мен се стоях към нас. Събрал Човек, малко 10 човек, мен един малък, едно О, квадратче. еламе, по-голям съм от теб. Дано. Стоях си като иде към мен, си стоях към нас. Само Аде, не, си малко само си хората. седях, човек и ти. Бъгва ти.
Да бе, да, смина. Аз те гони. Обаче, Ей, стъпана! Само ти каменито си бау! Да, си тя, аз те видя как ме гониш. Аз те съм Ето е някакъв дете шарен. Обаче после те видях, че идваш и А сега пък кой ме уби? каменито си Кой ме бам! уби? Това се едно убит. Умре. Абе, ме има телепортирва. Чекай, някакъв дете е шарен. Секси Майнкрафт. Да, той има такива. Секси Майнкрафт. Как стана? Това е едно вип. Ти умря ли? Опа! О, тук беше малък дечек. Тук беше някакъв малък дет, мой го пана, само че не можах и сега го пана. Ти умря ли? Опа! Я О, колко си? тук беше малък дечек. Тук имаш някакъв малък дет, мой го пана, само че не можах и сега го пана. Виж, той ми показва топ. На мен той не ми показва топ. Да. Аз имам 830. Човек, коли ми е в опитите ми? Не. Гари. Рестарта. Чик тук няма така като Добре бе. Гари. Опа, Ама няма му стигат на спом. голямата плячка. Опа, гегна стайл. Ари бе, чек, тук имаш някакъв идваш при мен, идваш при мен. изопам. Добре бе. Ако съм да Опа, те няма изям. спом. Опа, гегнам стайл. Ари бе, чек. Пак ти убихме. Тази не е плътна, я вече го фанах. Ако съм да те изям. Бъй, Ама че стана това е някаква 917. ногана. Фанах някакъв чек, той още не е плътна, аз вече го фанах. Чакай сега, чакай. Чакай. Бъй, чек, Ела това е ти някаква сам. ногана. Ногана ме излаги, бе. Ме изложи. Ела ти сега. Аха. Защото ти ми сега, ела съм за теб. Така. Айде. Човек, аз ти вземам пък. На 900 няколко и сега съм на Чакай, чакай, 1800 бай на ако съм да те изям. Човек, ама не, ме има намалява сол, аз съм на 900 няколко и сега станах на 800. Аз сега бях на 900 няколко, Ай, сега- сега съм на 1800, бой на ако съм да те изям. Уоу, някакъв... Чек, Уоу! Аз как На писах? кого ме идут? О, аз съм на 1021. Аз съм сега на 890. О! Уоу, някакъв... Уоу! Уоу! На какво съм ме издут? Папишо. Човек, мен всички ми са... Тя съм нама. Някакъв чик са Не, бе всички ми на се 10 бъкват. хиляди. Човек, виж таблицата, аз съм по теб. Ади, бе, мен защо само ти не путва? По 10 хиляди. И то много Някакъв чек често. събира 10 000. Рок XD събира някакъв 10 000. И то много често. Човек, мен ме телепортирва факти, ще не съдват. О, изядах един. Вие как ме телепортирва, бе? Дай ме. Понякога, обаче не в този сервер. Аз се спря. Чек, някаква изяде един и сега... Ико, не, по теб съм. О, ела ми. Чек, Трябва някаква целия да изяде ме един и видиш. сега... Ела ми, за теб съм. Ела ти съм. Трябва целия да ме минеш. Ама ела, бе. Абе, как не те изяваме, човек? Аз те докосвам. Трябва целия да ме миниш. Не да ме докоснеш. Не, сега. Трябва целия да ме миниш. Добре, ела тук, ти как? Изядахме плячката. Ти ме уби 1000 пъти, ела. 2000 рекорд. Бях. Добре, ама аз само един път съм те убил, ела поне едната топка. Топка. Ми да, това се нарича Бой, топка. Джейк, аз съм на 2000 рекорд. Не е вярно, на 1000. Бях. Ти малко Чакай, бях. по Ай, давай, дай. О, Джей, че ме издадат мени. Остана. Аз съм си жив. Как остана, аз няма да те. Ай, давай, минимат. О, Джейк, ще ме издадат мени. Какво направя? Да, ама сега ти си по-голям от мен. Аха. Вие двоен си по-голям от мен. Ай, човек, не е честно, Аз човек. сега съм 1200. Какво направя? Сега аз ставам на 1000, аз ставам на 2000 и то ме върна на 1100. Аре, Джей, тук... Аз Дате. съм 1200 и нещо.
Така, един човек се присъедини към мен. Айде, че тука... Гади. Аз съм дада тебе се... Кои бе? Кога съм стигнал? Човек, знай, аз съм дада 900 някакво. Ти кога ли Ой, стигнал? зараз някакъв... Ой! Кои бе? Какво съм бе? Кога съм Стана стигнал? критико. Кои бе? Чакай, аз съм как. Ой, дадох някакъв... Ой! Главата на Крипър и Какво натискам там? после кинци. Някакъв умря. Към стана Ой, чек, тук... Някакъв и аз не Чакай, аз съм как. Натискаш главата на Крипър и натискаш после кинцето. Някакъв умря. Войчек, тук... Някакъв и аз не намеря. Опа, О, не, вече! отвои се Двамата вече. минаха покрай мен. И тук Исках да скопнам тогава. миньонче! Не сме брати. Миньончето си мина нещо. Ей, сега тя ще ги убия. Ома, О, вече! вече! Двамата Някаква минаха следва покрай мен. някаква обожателка. О, да се съединявам, човек. Ей, миньонче! Миньончето си мина нещо. Ома, вече! Някакъв ма следва като някаква обожателка. Yes, бягах от тоя! Миньонче! Миньонче! Елате бе! И ти? Не. Той я се кланя. Yes, бягах от тоя. Ти ми Той е. помага мен. Аз съм съд. Едно момиче гоня аз. О, Не, да ти си, го бе. получавам са. Не дей. Yes. Човек, моята форма, когато съм с двата кръга и като да подава дума. Каталък. Ей, внимай ма! Са убий само. Там ли, бе? Не, човек, нещо, когато се отвояем, става някакво такова. Кой успяваш? О, ела. Не, По дяволите! Каталък. Ей, внимай, ма! ела, писмо ти сам, ела. Ко? Вой успяваш! Не бях аз. 3000 По бяха. дяволите! Човек, 3200. Войчек, някакъв са фана точно пред мен. Кой ме сяде, бе? Не бяха. Войчек, това То- не е Невидимо човек. Аз докато се вървя, нищо не ме докосна. Войчек, някакъв са фана Да, точно какво? пред мен. Не, кажи. Войчек, това ме е рекорд, не съм Ай, вярвал. тъп. Чек, аз съм Ай, втория кажи ми по сега как да не най-голямо личи. такова. Чек, аз съм втория по най-голямо такова. По най-голямо... Нека Абе, кажи. как може и човек аз се вървя? Точки, аз имам Гоните. 1800. Ама Човек, никой. аз съм Той втория по най-големия най-голямо... вечно, такова. другият Човек, Човек, аз съм най-добър. втория по най-голямо такова. По Да, най-голямо... 4000 и нещо. Точки. Аз А имам как сега 1800 намалявам, нещо бой? балконя Rock XD Защото Е, тогава съм била такова. с 4000 и нещо. Пък аз сега намалявам, бе. Защото отдавна съм Овчик, имал. а играем после някаква друга игра. В твоя сървър, например. И после и ти ще снимаш. Овчик, а играем после някаква друга игра. Чакай. В твоя сървър, например. То ме не мога да много. И после и ти ще снимаш. Как играем? Възможно Не е! ме Тара ти много дърт! Тара ти много дърт и за той умря, е. То ме не Да, мога. так. Все едно съм убит и така от За въздуха. той умря. Възможно е! Тара ти много дърт! Тара ти много дърт и за той умря, е. Дъртак. Да, снимам на... Много си дърт и за той умря. О, още малко хода и ще заснявам на скоро с джампер. Събира смело да Аз видих, че заснемаш мен. Газар. Не оставаш Ами, той е газар. на това. Аз ще спектейтвам. Окей. Па. Събирам смело да унищожа този гъс. Газар. Да унищожа този газар. Ще ме дразни. Кой ме уби? Опа. Пише ми. Рати геймер. Не знам си ко. Рати геймер. уби по дяволите? ЗПГ. Пише ми. Рати Рати го отивам от геймер. нулата съм пак на малкия. Рати геймер
О, чекай, нещо друго после. Аз ZPG. не мисля, че е кипи. О, видях мода аз изям. Бъчек, отивам от нулата съм Що ме пак изяди, на бе? малко ято. Чакай, че на мен ми се... О, чекай на нещо друго после. Да, че ти ме изяди преди малко. О, видях там, моята изям. Хуп, Що ме изяди, бе? чакай. Тосбък. Да, че ти ме изяди преди малко. Ай, пиши хъп. Хъп. Какво? Къде ще играем? Чакай. Къде ти върхи ще го знам. Чакай, но тук... Айде да си... Не... Какво? Взе в минигеймс. Окей, минигеймс ли е тя? Къде си? Чакай, но тук... Аз не те виждам. Но това не ми показва къде си. А, видях там. Минигеймс, аз бях. Окей, минигеймс ли ами тя? Skyblock, Къде си? Наско, Аз не те виждам. Идвам. Но това не ми показва къде си. О, видях пейнтбол. там. Е, сега ще убия. Къси. Чек, пейнтбола не е там, бе. Блок. Там е Skylabs. Чакай сега. Пейнтбол, ела тук. О, пейнтбол. Къде? Е, сега ще убия. Джек, пейнтбола не е там, бе. Къде? Там Бъде е Тирун. Skylars. О, човек. Просто О, тук ти си тиран, мъртъл. ти тиран. Айде, ела, Просто ела. тук значи ще умреш Къде? много бързо. Аз съм Ей, много тук. бързо. Къде е? Бой, Кентирун. О, човек. А, Просто отзад, Чакай, тук някой има ме нещо. извади тихо, тихо. Просто Това тук отзад. значи ще умреш много бързо. За това нещо. За това нещо има някакво зелено. Видя ли го? Отзад има нещо. Ела, Това отзад. ще е. За това нещо. За това нещо има някакво зелено. За това дето Видя те ли го? спалва, Въчек та То играе ще е. много Нека аз бях яка заглушил, играе в говорих с друг майка. сервер. А, добре. Много яка. Добре, къде? Добре, изчакай. Нещо, дето пак пак свали, отиваме че на пак зелено. запуша. Дето пише 1 от Въчек 24. та играе много яка, Трябва аз съм да играю в друг сервер. Много яка. Къде си? Искам да видя За как това се нещо прави дет да с спалва колко и някакво зелено натискаш. Дет пише 1 от 24. Значи някак Трябва да не пише е. 1 от 24. Лезе ли? Не. Къде си? Искам Ти. да видя как се правиш, колко Разбирам. правиш. Някой да види. Ма ти. Значи някак. Добре, не искам да ме вижте. Влезе ли? Не. Притеснявам се. Ти! Човек, джойна ли? Някой да ме види. Ма ти! Добре, не съм. Ало. Притеснявам Бат се. Пешо. Бат Човек, Пешо, джойна ли? ли? Ало! Бат Пешо! Бат Пешо, джайна ли? О, Татак. окей, пак приема да остава в минигеймс. What the? Пак на... Идвай. Човек, тука. Татак! Тука. Татак! Татак! Ало. Идвай! Човек! Тука! Лези ли? Тука! 9, 8, 7, 6, Ало! 4. Ай, тук съм. Лези ли? Не, те са Свика, много, стар- те са били. Аз 9, изключих шейтъра. 8, 7, Аз трябва да чекай 6, много трудно. 5, Трябва да скачаш. 4. Аз изключих шейтъра, Твика, това са мега добър. Само едно Скачаш ниво, пак де. там по едно блокче, а Не, не те по са много, те са 2 или 3. Като ходиш е така и... Тая игра чек е много трудно. Трябва да скачаш. Скачаш, то Ето ще ни към е бъкото по-лесно. му. Скачаш и пак сам по едно блокче, а не по много. бъгаш. Вай, чек, на който съм Така, нападал така, на второто така и ниво. падат. Тук не бъгва толкова. Защото имаше един сервер, де чек много бъгваш. Ко? Вай, чек, на който съм нападнал на второто ниво. Не, аз паднах! Защо? Може точно Не, не папа, Твик, аз! знаеш колко ще бъдат папата Защо там? аз? Какво? Не, и аз паднах. Знаеш какво натискаш. Защо? Може точно, но не и Чек, аз. скачай, ще е по-лесно! Защо трябва? Ой, че без исках шифнах. Що ти се правиш? Ти. Да идвам на трето, Знаеш е? какво натискаш. Сега правиш някакви Бека, мега слабо, гиганти. Чек, О, скачай, чек! ще е по-лесно. Аз паднах на гол. И за двама ни. Чек, аз паднах на Защо голстона. ти се правиш? И За голстона двама са трето, трето. Сега правиш някакви мега И не гиганти. са без чепи, О, чек, чек! голстона. Аз Да И забия. аз паднах на трето.
Чек, аз паднах на Голстона. Ти ни е Голстона по-лесно. са Няма прави такива гигантски черти, аз само едно, две. Добре, вече чупа Джек Голстона да табия вече. Не значи така. Човек, Кой Джек? скачай! Човек! Ти ни е Включи по-лесно. се на Няма това прави на такива Рейми гигантски мапа черти, аз само по за едно, си две, такова точка. Аз точно това искам да правя да те чекна. Паднах на Не четвъртото. значи така. Бой, Джек! Да преймини мап. Включих си на това, на Рей минимапа да си таковам точка и паднах на четвъртото. Ей! Да прей Няма минимап. само аз. Бой, Джек на F5 не ми е много. Човек за малко да паднах направо. Мега Пата, Е, папа, човек! Мега пата да подал Няма твой. последното, аз съм на последното. Ти си Дай да май Май са за падна. F5 не ми е много трудно. 4. Паднах! Ота, Джек. Колко нива съм тук, бе? Доста, това е Кома! последното, аз съм Опа! Бой, Джек на май къса за падна. 5. 4 5. О, сега да видим. Решаващо. Как ще е добре? Кома! Опа! Бой, Джек на О, къса о! Паднах! Не! О, О, човек! сега да Отново е гъс. Шашто. Телепортна ме между другото, телепортна ме. Аз паднах на... О, о! 9, 8, 7, Победи! Отново е гъс. Ай, на червеното на... 4, Не. 3, Ай, 2, зелено, зелено. 1, гол! На руски, братчик, на руски. Седнем, 6, 5, 4, 3, 2, 1, гол! Какво е? Руски, 9, знаеш как е? братчик, на руски. 19, а 90. Аз ще Знаеш ли Едва как е ли, на руски? едва ли... Какво е 10? 90 че на руски е 90. 9, знаеш как е? 19. 90! Знаеш ли как е? Десет. Аз видях, че бягаше зад мен. 90 човек на руски е 90. Иванов. Чек, сложи ми 90! Ой, чек, аз съм още на първото, ти на кое ниво си? Аз забравих на А, немски. той аз станах тук, ще на второто. What? Не, мой, трябва да не мой. Ой, чек, аз съм още на първото. Ти на кое ниво си? А, той аз станах тук, ще на първото. Бой, дали може да се Да, отдаме? помня го, помня. Не, не мой. Чакай да видя. Не, не Чек, мой искам да с би. луна, ако си гледал клипове, там дето пак бягаме, но този път с едни лопатки са... А, чек съм на трето. Я падай на трето на гъс. Не, не мой са бим. Не можем са бим, аз самата ударих. Щях. Човек се в ръката, фак! А, чек съм на трето. Я падай на трето на гъс. Ма не, аз колко време се остана на второ. Може би са. Аре, чек, по-бързо. Падай на трето ниво. Ще гледам горе-долу да се оставя Ай, малко. малко на последното западаме. Аре, чек, по-бързо. Падай на трето ниво. Уоу, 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 уоу. Ай, двамата на последното Бъгна. западаме. О, ти също на четвърта, аз погледнах. Не знам, но виж нагоре, човек, виж нагоре. Пана на четвърта. Уоу, Бай, чек, тук са издигнати малко. Аз паднах от твоето! О, е! Също на четвърта, аз погледнах нагоре и ми Бай, чек, върна не, и чек, паднах на не, четвърта чек, и ти чек, падна. някаква програма Бай, чек, излезе тук са издигнати и малко. там, Аз паднах като от твоите я махнах дупки. и това с О, щупи е! започна да падна. Аз Чек, съм паднах Бай, от ти си най-долу. Чек, някаква програмка ми излезе и Кажи ми, там че умреш, кажи като ми. я махнах и това с чупи Фак, на човек, Умри, на Гъс. последното. Умри! Умри! Бай, ти си най-долу. Умри! По краищата. Кажи ми, че ще Краищата умреш, ще кажи ми, панча. Умри, Магъс! Умри! Бай, Умри! чек, прави Аз ще бъда само по краищата. И ми бъгна! И ми бъгна! Краищата. И пак успях. Попаднах на последното. Бай, чек, погледни нагоре. Бай, чек! И това е от нас двамата. И на мен изведнъж ми Бъгна! спрямо. И пак успях. И паднах на Бай, чек, последното. Бай, свърши чек, ми погледни спринта. нагоре. Няма спринт. А, пуснах си го пак. И това е от нас двамата. Не! Бай, чек, Уау, аз съм най-долу. Ай, това е бе, Кико. Бай, чек, Yes! свърши спринта. Няма спринт. А, Пак? Да, падна на бедрога. Сигурно. не! Бай, чек, аз съм най-долу. А, Yes! Той и мен о, понякога как така? Ти Па- спечели. Да, падна на бедрога. Сигурно. О, Толкова! понякога е обикновено. Аз бягах напред и ме телепортна. Пише тайм Той и out. мен понякога така. А, Не, пише тайм out, значи времето свърши.
О, то Не, няма време защото... от Те са в четвъртите квадрати са. Те са червените. Ти къде си? Това е по-различно. В червеното, не в зелено. Платнах. Не, аз защото не те видях там в жълто. О, да! Окей. Не чак по-трудно. Той на мен човек така. Отвори ми се някакво такова нещо платна. и после докато го затворя, на то съм да падна. Не! Да! Отвори ми се чата, пада и долу, отвори ми се Той чата. на мен човек така. Той на мен не ми беше честно, Такова обаче ни нещо падна. и после докато Ама не, затворя, човек, чата и на ми се то съм да отвори. падна. Казах Изведнъж ти! тъм се Отвори се натисна. тако. Човек, отвори се някакво... Айде пада и това не е честно. Той на мен не ми беше честно, обаче ни падна. Той не ми каза. Казах ти! Отвори ми се тако... Човек, отвори ми се някаква програмка. Чакай.